И ако фанате сцепление, камиона се обръща по средата на завоя. Използвайте промокод ПАКТА за 10% отстъпка на игри, играчки, книги и всякакви други хубави джунджури само в OZON.BG. Здравейте, печо, здравейте и добре дошли, аз съм Преславът от Трит Иванов и добре дошли в едно видео на Euro Truck Simulator, в което искам да направим нещо малко по-различно, защото знам, че за голяма част от вас, които нямате толкова много време да отделяте в играта, колкото например аз отделям, е трудно да оправяте финансовото положение на вашата фирма. Преди да направя това обаче, естествено искам да шаутаут на OZON.BG, защото те са мега пичи, грижат се мега много за пакта, грижете се и вие мега много за OZON.BG, мачкайте тази питка и използвайте промокодовете, защото така пестите пари. Сега, знаете, Euro Truck Simulator има два основни аспекта. Единия е шофирането на камиона. Другият аспект е... Ох, моята котка пак се разгонва... Другият аспект е менеджерски аспект. Де факто вие в цялото тази Татяна ЛТД, в цялото си дружество, можете да управлявате камиони, ремаркета, можете да управлявате шофьори, гаражи, можете да теглите кредити и да наемате, разбира се, шофьори. Моето дружество, Татяна ООД, Татяна ЛТД, в момента има 20 шофьори, един от които е самата Татяна. И съответно с времето тези шофьори трупат рейтинг, стават по-опитни и ги поставяте в гаражите. Аз имам 4 гаража. Един в Видин, един в Лайпциг, един в Карискона и един в Билбао в Испания. И ако погледнем внимателно на картата, в този епизод искам само да сме наясно, няма да караме камиона. Няма да караме камиона. Искам да ви обясня как се правят пари чрез менеджерски аспект на играта. Ето виждате, Билбао е краен град в Испания. Видин, разбира се, на Балканския полуостров, в България. Лайпциг е сърцето на Европа и разбира се, имаме един гараж в Карискона, който е в Швеция. И този гараж по принцип ни позволява да взимаме едни ремаркета, с които скоро ще си поиграем доста. Местата, на които имам гаражи, по принцип са крайни места на картата. Но би било хубаво в по-напреднал етап да имам навсякъде гаражи, така че ако искам да взема голяма доставка, да отида до гаража си и да потърся голяма доставка, която ще е много километри, ще прекоси Европа и по този начин ще ни достави много пари. Това е основната концепция. И направих това нещо. И установих, че сега вече като имам 20 шофьора, ако цъкна на гараж менеджер, в момента се намираме в Билбао, искам да видите, имаме 213 000, ако цъкна на гараж менеджер и отида в гаража в Видин, ако просто травелна до гаража в Видин, това няма да ни телепортира, но ще пропусне времето и това ние да караме и съответно времето няма да мине. Единственият мод, който използвам, е ProMods 2.3.1, както знаете, не използвам друг мод. Но мисълта ми е, че като стигнем във Видин, изведнъж имаме 446 000, което е 200 000 отгоре. Как така имаме 200 000 отгоре? Ами много просто. Видяхте, тук имах двама шофьори, които току-що бях наел. И ако цъкнем на Driver Manager, те са шофьорите ни с най-ниския рейтинг, ето тези. Те вече са направили дадени доставки и са ни донесли дадени пари. Ето, 1, 2, 3, 4 дни са минали, са отнели на Татяна да стигна от Билбао до Видин, спокойно темпо всичко, както трябва, виждате, дигнали са яко левали и изведнъж се оказва, че моите шофьори ми правят пари. А така... Което означава, че ако аз имам два раздалечени гаража, например един в Видин и един в Билбао, всеки път, когато се прехвърля с бързия травел от Видин до Билбао, чрез гараж менеджера, играта симулира време и моите шофьори, всички с изключение на мен, правят пари. Което е просто страхотно, защото ние искаме нашите шофьори да ни правят пари, но те така или иначе правят бавно пари. Защото, Македония, А1 и Е75... Прелеза тука. Ето, изведнъж 670 000. Всеки път, когато се прехвърля, аз получавам пари поради факта, че моите хора работят. И това е много яко. Чайте, не набия една ръчна спирачка да не тръгне това. Междувременно камиона не трупа километри. Камиона ми си е на 26 000 км на колкото е. И не ми взима нафта или не ми трябва да спя. Тоест, времето се симулира. Обаче, извън това, че времето се симулира, не се случва нищо, освен това аз да правя пари. В този епизод аз ще направя малко пари и ще си купя гаражи на интересни за мен места. И това, което ми направи впечатление е, че най-раздалечените два гаража са гаражите, които ние ще си купим. Единият ни гараж се намира в
Кипър. Тоест, единия гараж такъв се намира в Кипър. Ето тук има ферибот до Кипър, който ни остава тук. И ето на това място, бум, има гараж. Макар че още по-отдалечено място би било, ето това тук, но не смятам, че тук в момента ни трябва гараж. Но би било хубаво да се мине по кипърските пътища, за да можем да намираме доставки. И ако единия ни е в Лемезос, в Кипър, то другия ни гараж съвсем спокойно може да бъде чак горе в Исландия. Това е възможно най-далечното място. Можем да си купим гараж, например, ето тук. Мисля, че това е или в... Мисля, че е най-логично в Райкявик. Райкявик. Да купим гараж, ето има в Райкявик гараж и можем да си го вземем него. И така, ако искаме да вземем супер дълга доставка от Исландия до където иде, отиваме в гаража в Райкявик. Ако няма доставка, отиваме в гаража в Кипър и така правим страшно много пари, просто защото нашите шофьори работят, трудят се и правят зверски много пари. И естествено това нещо сноубола. Сега ще отидем до Кипър. С Богом Видин, с Богом България, здравей Гърция, да наближаваме Кипър, малко каране извън кадър, ето влизаме в Гърция. Мисля, че ето тук ни е ферибот, ето го големия круизен кораб, който ще ни откара супер далеко, но ние сме милионерчета, така или иначе. Между другото, аз съм сигурен, че сме направили пари. Между момента, когато тръгнахме от Видин и момента, в който пристигнахме в Солон, очевидно сега сме направили още 100 000 само докато се возим на ферибота, но да, определено, играта започва да сноуболва. Играта започва да сноуболва в момента, в който имате няколко гаража. Оттам нататък почва да става лесно. Сега ще си взема този гараж в Кипър, който ми е на 1 км слабо. О, има хора! Айде, няма да ги газа. Между другото, никога не съм пробвал да удара човек в Euro Truck Simulator. О, шит, в Кипър карат! Наобратно ли? В Кипър явно движението е наобратно. Има логика между... Да! What? Не знаех! Най-вероятно, понеже Кипър е бил британска колония много дълго време. Нали до... Зато още има британска военна база. Вероятно заради това е останало лявото движение. Ама честно казано, не знаех, че движението в Кипър е ляво. Това малко ме очудва. Съм наистина не го очаквах. Сега... Опа, това е гаража, бе. Аз подминах гаража, момент. Е там трябваше да... Оф... Това сега с аудито ще ми се сърди. Добре, просто ще направя обратно. Няма никой срещу мене. Направя обратно и влизам в гаража. Как четвърта? А трета, добре. Стори ми се за момент, че влязахме в четвърта. И сега имаме достатъчно пари да напълним този гараж. Купуваме го. Апгрейдваме го. Ето така. Купуваме 5 камиона. Еднакви, естествено, защото имаме малко имидж на нашата фирма. Наемаме 5 шофьори, които да карат камионите. Ето тук. Всичките са мацки, така е. 5 шофьори, аз не дискриминирам. И сме готови. Общо взето сега имаме 223 000. Като пътувахме от Билбао до Видин, правихме по около 200 000. Сега ще отидем, разбира се, в Киркискона, което е страшно далеко от тук. Сега ще видим колко пари ще направим до Киркискона. Значи 223 000. 614 000! Това са почти 400 000, само докато се придвижа. Е, това е брутално. Аз не знам за толкова време, ние ако не сме си изплатили всички дългове, директно можем да се застреляме. Трябва да карам от Киркискона до Гьотеборг, от Гьотеборг хващам ферибот и оттук пътувам до Исландия. Работата е готова. Намирам се в момента в Исландия, където между другото се кара от дясно. И сега гледах, че от началото на снимането на този епизод ми е отнело 52 минути. Т.е. пред 52 минути аз съм казал здравейте пичо и здравейте и добре дошли. Което означава, че в момента, в който започнете да сноуболвате финансите, единственото нещо, което трябва да направите де-факто, е просто да отидете и да си купите гаражи на противоположните места на картата. И ако го знаете това нещо в началото, защото аз, например, не съм се сетил в началото, че това нещо може да се направи. Ако го знаете в началото, много лесно можете да направите баси му и парите. И някакви неща, като например това да си купите нов камион или да си поправяте камиона постоянно, стават
супер тривиални. И мисля, че това наистина променя начина, по който аз лично... Опа! Дори в Токинго е тука. Забравих, забравих колко е хузгав. Много обичам да карам между другото по тези пътища. Сваляме четвърта и фърляме камиона в завал. Все едно караме мията и така хвърляме камиона в завал. Не, има насрещно. Фърляме камиона в завал и го гоним. Много обичам да карам в Исландия. Това е едно от най-яките неща в Юротръг, в промот според мен. Това, че в Исландия пътищата са такива. Обаче камиона много не дозавива, да знаете. И ако фанете сцепление, камиона се обръща по средата на завоя. Камионът се обръща. Току-що направих 900 000. Просто защото нямах пари. 900 000 на посока направих. What? Имам 2 милиона евро в момента. И това е без чит, без чит енджин, без хак, без мод. Освен, нали, мода, който ни дава по-голяма част от картата на Европа. What? Време е за теста. Време е за теста. Имаме 1 477 000. И аз ще се телепортирам до Кипър. Сега да видим, ето го, Кипър. Който е на другия край на Европа, между другото. А, не, е това е Кипър. А, така. Между другото, мисля, че ето тази шофьорка вече имаме такава, я да видя. Не, няма ли сме. Уникална е тя. Добре, както и да е. Пътуваме до тука. Имаме 1 милион 477 хиляди. Не монтирам нищо. Ето, движа си ръцете. Камерата се снима заедно с това нещо. Зарежда в момента. 1447. Ще стане ли? 2447. Е, това искам да видя. Малко бавно зарежда. Защото може би дистанцията е много голяма. Търсим 2447. 2 и 2. Оха. Е, така се правят пари. Само това ще ви кажа. Ето, така се правят пари в Euro Truck Simulator. И сега просто мога да отида до някой друго място, до някой друг гараж. Отивам, купувам си гаражче, ето тука. В Кипър взимаме си гаражчета, второ, трето, пето. Нищо повече не ни трябва. Всеки път, когато имаме пари, отиваме в Кипър, отиваме, връщаме се в Кипър, отиваме там, където искаме да бъдем и сме готови. Не нам пичо, и за мен това е уникално, че можете да правите такива пари. Това елиминира супер досадния аспект от играта. Буквално може да правите толкова много пари. Гледайте колко сме обиколили Европа вече. Кръстосали сме я навсякъде. Трябва, ето тук си взема в Русия. В Русия ми трябва гараж. В Мурманск. А така... Надявам се това видео да ви е харесало. Ако обичате World of Trucks, ако обичате Euro Truck Simulator, на 400 сабскрайбера в Twitch ще направя Euro Truck Simulator 24 часов стрим. Така че ако искате да гледате 24 часа как Таня Сканя кара камиона, мачкайте тази питка и много ми моля, абонирайте се за мен в Twitch. Съп, това означава много за мен. Давайте тежко на дебелия, обичам ви. Гледайте всяка вечер Euro Truck Simulator стримовете в точно... Почвам между 4 и 8 вечерта, в зависимост коя се освободя, и мачкам тази питка.